Много е хубава тази песен с трънската китка. Толкова е положителна, толкова е интересно изпята. Много ли я репетирахте? Не, я репетирахме малко, защото искахме да бъде оригинален самия аранжимент и гласовото разпределение на момичетата също. Така и да включим и народни инструменти, защото все пак да бъде разнообразие в саунда, когато се слуша. Наистина стана много, много хубаво. Следващата изненада е тук в нашето студио. Тя е за Ваня, защото е нейна близка приятелка, но тя е изненада и за вас, защото първо тя е израснала с песните на Лили Галевска, а пък другото е, че тя е приета в Филип Кутев, пък от теб, Светле, като помощник диригент на Филип Кутев, така че това е Сорина Богомилова. Соринче, здравей! Здравейте, скъпи колежки и приятелки. Здравейте. Нищо, че заедно се обличахме. Да. Не знаехте изненада. Точната изненада. Да, прекрасно. Браво, Владко! Ванче, ти с Сорина имаш много пътувания в чужбина по големи фестивали. Били сте близки, пеяли сте заедно. Аз съм му поразказала разни неща на Влади. Аз знам. Сега, може би, трябва да кажем и за зрителите. Ами, с Ванчето може би има 20 години вече да сме заедно. Пътувахме с Диана Дафова, доведе я Мариана Павлова, бивша наша колежка от триото, което пътувахме с Диана Дафова, но Ванчето, откакто дойде, просто сестри. Нали? И купони, и хубави, и лоши неща. Имаме невероятни преживявания в чужбина. Ставате ли за разказ на камера или не ставате? В Америка и ние имаме някои такива... Стават. Да, много интересни преживявания. Поради часовата ще разкажа разлика, един случай. Да. Помниш ли? Поради знам часовата какво ще разкажеш. Разлика, ние се събираме в Америка. Сме вече и се събираме в стаята на Сори. И започва едно пеене, луди купони с танци и пеене до сутринта. Триото. До сутринта и така две... Две-три нощи май бяха. Две нощи, да. По 24 часа почти будувахме, защото имахме проблем с съня. Да. Там имаше, имаше журналисти от БНТ, които бяха дошли с целия екип нас, да отразят събитието. И аз спях в една стая с една от журналистките, която просто мълчеше и гледаше с едни големи очи отворени и нищо не казваше. И когато започнахме саундчека за концерта, и когато свърши концерта, когато свърши и концерта, тя каза, аз не знам как го направихте. Да, как не така. Да. Не знам. А тя Сорина е много притеснителна като човек. Ванче, ти си малко по-непокис. Преди сцена... Той ни е разбрал вече. Ние се допълваме. Това се допълваме с нея. Да. Просто аз знам, Сорина като каже, оле-ле, какво ще правим? И аз се знам просто, че бая притеснена. Не, тя има един много култов лав, когато стане нещо напечено. Малко преди да стане много страшно. Много страшно. Казва Леле Ванче. Винаги, да, тя го е забелязала. Леле Ванче, много те обичам. И аз. Казвам го пред всички. Да. Лили, много те обичам. Само ти да знаеш, кажа и нещо друго. Ти от дете съм те гледала и съм си мечтала да бъда на една сцена с тебе. Светле, с тебе знаеме също, когато ме приеха в ансамбъла, Мария Лешкова, нейната майка, беше диригентка тогава. Няма нищо случайно за това. Но Светлето беше заместник диригент, всъщност тя се занимаваше с ние бяха 4 или 5 нови. Да. Едно голямо пенсиониране в ансамбъла и благодарение на нея сме навлезли по най-бързия начин в репертуара. И след това достойно ме заместваш, че когато бях майчинство, влезе в Синтет Лозинки. Абсолютно. И в други песни. Точно така, и доста Сола, и доста където ти пееше се, и аз и с Бойчето на едни Родопски ти пееше, и аз пех. Да. И така. Само да кажа и аз нещо. Много, много са нещата. Да кажа нещо за Сори, че много съм научила от нея също. Душичка. За музиката и много... И за отношението към живота, много радости, много радости и тъга сме преживяли заедно. Чакай, сега не вярвам, но... Много често сме били заедно, години наред и така. Но живота е такъв, че всеки се спасява по някакъв начин. Ние доста ангажименти в ансамбъла. Между другото, когато може би за триото... ангажимент... Точно да. Така. Да. С триото имаме изпяти много. Всъщност, ние сме доста заедно били.
Да, и с Мариана Павлова, да. И с всички. Ти ги познаваш, Ванчо. Абсолютно. Да. Ти си била на купоните всичките, които са правили майка ти и баща ти заедно с Лили, да, и с съпруга, и с Сената Караджова, да, и с Стефан. Ще кажа думите на всички деца, които до тук се изредиха да говорят. Беше много страшно. До сутринта, пеене, танци. Което сега и... не съществува. Да, не. И в един момент тя взела... И другото, спираме. Вече да хапнете. Защо спрехте? Да. Отреща по блоковете. По блоковете. И има и още една, тя Светла сигурно забрави да каже, че в един момент по средата на купона те решават, че също има талантливи деца, които пеят и свирят. И трябва да ги събудят. И трябва да ги събудят, за да продължат. Мале. Да, в почивката. Наистина не. Да, да изпеят, да, или как... да свирят нещо, което е страхно. Да. Това е преживяване. Или ти да извириш нещо на тамбура, или аз да извира нещо на пияното. И, вика, и аз и на пияното, и на тамбура. Е, как не го извири цялото парче без спрежбе? Просто... Всички празници се почитаха. Всички празници. Дори най-малките всичко се почиташе и в, когато бяхме в ансамбъл, да, когато бяхме. Сега вече не е същото. Времената вече са различни. Нещата се промениха, ние направихме тази част от формация. Вие продължавате да запазвате тази линия и ме допуснахте много близо до вас. Ходил съм ви на гости, приятели сме си, пили сме много кафета. Лили винаги е готвила някакви хубави неща. Винаги ни е посрещала по много мил начин. Вие продължавате в малкия си ансамбъл да поддържате тези приятелски отношения. Категорично да, защото ние всъщност сме израснали заедно, подготвяйки се като високопрофесионално, като добри професионалисти, певци. Това е един непрекъснат труд, това е непрекъснати срещи с колеги и така ставаме много близки. Почти аз не знам от нашето поколение всъщност хора, които са отделени от този вид бранш. А освен ако са променили професията си, иначе ние сме едни и същи, които се въртим в различни хорове. Да. И сме постоянно приятели, много хиляди километри сме изминали заедно, много хляб и сол сме изяли заедно, така че аз не виждам някаква пречка да има, да бъде това приятелство и да бъде тази човечност. Вие знаете, че аз много ви обичам всички и много харесвам вашия репертуар. Вие сте ме подкрепили в началото, когато започвах при 4 години. Доверихте ми се и аз съм много щастлив, че работим вече толкова много години. Издадохме 2 албума. Много сборни компилации. Направили сме изключително много хубави концерти, чествания на различни изпълнители, много телевизионни снимки, много купони сме имали, много пиене и ядене. Много, много интересни неща са ни се случили. Аз ви пожелавам да запазите този трепет в сърцето, който имате, да правите нова, хубава музика и най-вече да са такива добри хора, защото това много трудно в днешно време да запазим добротата в сърцата си. Аз ви нося по един подарък, един албум, който записах по време на пандемия. Той се казва имам си родина, защото когато ви чуя много често, аз знам, че тук е моята родина и тук е България. Много благодаря. Пожелавам ви наистина от сърце, наистина цялата любов ви я давам и ви обичам много. И смятам, че сега е момента да завършим с китката от тракийски песни. А те са от репертуара на великата Натка Караджова, която няма как да ни я споменаваме, защото тя е създала тази наша музика и тази наша култура. Да, и нашата формация. Да, и формацията изобщо, когато някой чуе нейния глас, знае, че това е България и България е в нашите сърца. Много ти благодарим за поканата. Безкрайно интересен си, много различен. Да. Винаги когато идваме при тебе, сме като в един дом, в който можем да си споделиме всички най-приятелски неща, професионални новини, както и семейни. Разбира се, както и лични, и професионално. Смятай, че Квартет Слави в тази юбилейна 30 годишнина 2021 година. Ще те заливаме с още много нови песни. И дай Боже, и нашите почитатели да бъдат все повече и повече. Да, радвам се. Иванче, аз те пресеках. Нещо можеш да кажеш. Извинявай. Тя просто да каже, да пожелая нещо на хората. Да. Искам да пожелая на всички хора да бъдат здрави. Наистина, както каза Влади, да запазят човещината си, да, добротата в себе си, независимо от трудностите, които преживяваме всички в това странно време. И това може да се случи, издавам една тайна, това може да се случи, когато имаш някаква цел, мечта, която преследваш.
като нас, хората на изкуството. Радвам се. Да запазим мечтите си. Благодаря ви. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Беше много весело, много радостно и аз съм много щастлив, че отново бяхме заедно в неделя вечер. Оставам ви с новата китка от тракийски песни на квартет Слави и с цялата ми любов към вас.